малко по-късно в сутрешния блок, защото сега продължаваме с коментарите. Кипърска рулетка и банково цунами, така световните медии озаглавяват материалите си за ситуацията в страната през последните дни. Кои са възможните пътища за справяне с финансовата криза след решението на Еврогрупата и как положението в Никозия ще се отрази върху банковата система у нас? По тези и още въпроси ще говорим сега с бизнесменът и анализатор Христос Морутис. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Имаме новина, буквално от последните часове. Как ще коментирате решението на Еврогрупата? Решението на Еврогрупа е по-лошо. Това е решението, споразумение между Кипър и Еврогрупа. По-лошо това, което беше предвидено предишната седмица. По-лошо, да. Защото първите коментари са с приветствия. Излиза се от кризата, няма да има фалит на страната. Няма да има фалит, това беше ясно, че никой няма ще остави страната на фалит, но е различно. А да го кажем е различно. Ако искате да го анализирам малко. Предишна седмица имаше план да има намаление на влогове около 10% на всичките граждани и на всичките фирми, които са в страната. Говориме за някъде сега страната има някъде 70 милиарда евро на влогове и депозити и всички видове пари в сметките на банки. На всички банки обаче. И това означава, че най-много ще да платят цената чужди фирми, които ползват Кипър като офшорна зона, като зона за търговия и другите бизнеси и най-много руски фирми, защото руските фирми основната страна за руски капитали е Кипър. Да, смята се, че около 20 милиарда са руските капитали, 15-20 такива са. Може би повече. Сумите, които може би повече. Не може да знаем ясно точно. Имаше обаче огромна съпротива. Основният аргумент беше за идеята да се пипнат и депозитите до 100 000 евро, които по принцип са защитени от европейското законодателство. Този вариант отпадна. Вариант Б вече е на ход, но вие казвате, че той е по-опасен от предишния. Да, не по-опасен, по-труден повече за кипърски народ. И ще ви кажа защо. Защото цената ще го платят 30% от влогове ще бъдат този данък 30% върху влоговете на Bank of Cyprus, основната банка на Кипър, на кипърска економия и една от най-големите на грецката економия също, която има 30-35% от цялата банкова економия на страната, на острова. Втората банка, пак голямата, Лейки или Popular Bank, тази банка ще бъде тотално закрита. Ще бъде разделена на две части, лоша и добра. Добрата ще бъде към Bank of Cyprus, лоша ще бъде фалирана. Реално цялата банка ще бъде фалирана. Това, което четох днес на новините, е, че всичките влогове повече от 100 000 евро ще бъдат замразени за известно време. Това означава, че една голяма част на економия на острова няма да може да работи нормално, защото и тази банка има към 25% на пазара, не малко. Всъщност, вместо 100% от всички вложители да платят един данък между 5 и нещо и 10%, сега 30 на 100, казвате вие, ще заплатят може би 30%. Различни са сумите, които се цитират в момента. Няма още окончателна новина по този въпрос. Говори се за 15, 20, 30, както казват пък кипърските и гръцките медии, или дори 40%. 30-32 ще бъде. Но аз ще очаквам днес грецките и кипърски, ние сме един народ, грецките медии да пишат повече, че това е един вид героично решение, защото цената ще бъде платена от самата кипърска економия и кипърски граждани и кипърски фирми, за да може да спасят руските капитали, да не тръгват от държавата. Нито един цент от другите банки, от всяка друга банка в острова и в руските капитали, които най-много стоят в руските офшорни банки, които са там, няма да бъдат пипнати. Тоест никакви чужди капитали няма да се засегнат, въпреки този таван от Ако има чужди капитали на тия два банки, да. Ако има чужди капитали, сигурно има в Лейки, в... Но те смятате са доста ограничен обем. Не мога да знам. Тези две банки имат 60% економия.
Сигурно има чужди капитали, но не мога да знам колко от тези капитали са там. Мога, ако искате да ви кажа с данни, откъде дойде проблемът. Ни бъде полезно, да. Да. Аз ще ви кажа първо, че вътрешен продукт на Кипър край на 12-та година е 18 милиарда, 17,8 точно милиарда евро. Има една добра не мога да кажа добра като българска, но не лоша макроекономическа картина, 84% външен дълг и дефицит 4,9%. Те са цифри, които не са опасни. Да, в сравнение с тези на други европейски икономики и част от там имаме 6 кипърски банки, 8 банки, които не са кипърски и 27 банки, които са клонове на другите банки, от които 11 са европейски, на Европейския съюз, а другите са руски. Има и българска банка, Първа инвестиционна банка, има такъв вид клон. На тия банки, целият сектор, имаме влогове депозити 70 милиарда евро, край на 12-та година, което е равно 392% на вътрешен продукт на държава, което е огромно. Това означава, имаме балун там. Имаме кредити 72 милиарда. В една икономия на 18 милиарда имаме кредити 72 милиарда. Тези кредити къде са основно? От най-вероятно, най-много е в Гърция. В Гърция. И всъщност оттам идва и целият проблем. Да. И оттам идва от факта, че гръцката икономия почва от 2008 година, 9-та, да влиза в рецесия. Имаме лоши кредити, да кажем, според ПИМКО, според анализа на ПИМКО, който е направена 11-та година. Имаме развитие от 11-та година. Имахме 35% от портфолио на тия банки като лоши кредити. 35% огромно. Мисля, че е повече от 35%. Със сигурност още повече, че бяха взети и мерки за спасяването на Гърция, които отново са свързани с отписване на капитали и с доста сериозни последствия. Ще ви дам още една цифра, която ще бъде интересна. Вложители. Активите на кипърски банки в края на 12-та година са 130% на вътрешен продукт на държава. С 5 на вътрешен продукт на държавата. В Германия, една най-перфектната икономия на Европа, тази цифра е 400%. Но капиталата на личност на кипърски банки беше 7,7%, когато в Германия е 9+. И трябва, според Базил 2, да са повече от 9+. Така че имаме един класически балун на сектор на услугите и най-много на сектор на финансови услуги. Който, за съжаление, се спука този балон. Да, защото кредити. Кипърска икономия беше много малка, за да може да имаш какво да прави с тия пари. А тия пари са вложени най-много в гръцката икономия. А като цунами, като домино, видяхме, че едната икономия допирва на другата и като резултат виждаме, че тези две банки, основното Popular Bank и Bank of Cyprus, които имат към, мисля, 300 клонове в гръцкия пазар, 300 офиса в гръцкия пазар, вече виждаме, че реално са много сериозно ефектирани. Но пак можеше кипърско правителство и гръцкото правителство заедно да превидят този проблем по-рано и да намерят спасителни мерки някъде в 10-11 година. Може би пък и европейските лидери е трябвало по-рано да съобразят този риск. Тази бомба с закъснител, която е цъкала толкова дълго време, кипърска рулетка, нарекоха някои анализатори ситуацията там. Какво следва обаче? Вече имаме един план начертан за решаване на проблема. Кипърската икономика вероятно ще пострада сериозно от тази схема. В кипърска икономия имаме днес 15% безработица, беше 5% на добрите времена. Това е над средното за професионалната ниво 15%. Очаквам, че ще имаме един голям проблем в сектора на услугите. Имаме 70-75% от икономия са услугите. От този 75% към 20% са услуги за туризма, а всичко друго 50% са услуги за компании, за фирми, за финанси, които са свързани с Кипър като офшорна зона, като международна бизнес зона. Там ще видим, очаквам, че много голям част на капитали ще излизат от държавата. Аз
очаквам днес да публикувам една статия в Труд, където давам данни за излизане на капитали, на кои страни и какво правят различни банки, за да може да... Само, че с вас си говорихме малко преди разговора тук в ефир, че кипърската икономика е малка и гъвкава, така че има шанс тя да се преструктурира. Да, но не става веднага. Която да бъде малка, това е факт. И мисля, че първото ще бъде, сигурно ще бъде много сериозно. Пазарите ще видят решението на държава да поема всичките загуби за самата сметка. Да. И да спасят офшорния център и капиталите, които идват от повече от руски и други клиенти навън. Аз това очаквам, че ще има сериозен ефект на доверие към тия пазари. Ще го видим това. Но Кипър, да не забравяме, че 2018 година чака първия газ и петрол да излезат от големите резерви, които са намерени в юга на Лимасол. Това бяха и преговорите с Русия всъщност. Поне неофициално беше такава информацията. Знаем, финансови министър на Кипър беше доста време в Москва, за да предоговорят сегашния заем, евентуално да изтеглят друг заем от 5 милиарда. Да. Този вариант отпадна поне за сега, но действително темата енергетика е много важна, когато говорим за Кипър. Мисля, че ще дойде пак на масата, защото с решението на Кипър днес показаха, че цената ще бъде платена от гражданите, а няма да пипнат руските капитали. Аз очаквам, че това ще покаже един голям вод на доверие на връзката между Кипър и Русия. И ще видим най-вероятно, че ще има някакви нови стъпки върху в този разговор. Какво може да кажем за отражението на тази ситуация в страните от региона, основно за България, ако може да поговорим в края на нашия разговор? Ви имахте един друг много интересен анализ в последните дни. Казвате, че България може да се възползва дори от ситуацията там, ако имат повече въображение управляващите, повече фантазия у нас. Какво имате предвид? Аз от 11 години го писах много пъти и го казах на медиите, че България има много добри макроекономически данни, но гражданите са гладни. Тук имаме две фактори, които противоречат. Ако видим моделата на Кипър от 1974 година, имахме една страна, която беше тотално разрушена от една война. Още няма си такива генерации на хора с специализация, с добро ноу-хау и с знанието как да правят бизнес с финанси, но обернаха страната на един център, за да може за спасението на капитали, първо на Либан и на арабите, по-нататък на Югославия, след войната на Югославия и сега за Русия. Каквото виждаме, че това е един модел, който може да го копира всеки един. Само, че без грешките в този модел, защото грешките винаги ще има. Вижте какво. Грешките винаги ще има. Неправилни ходове, когато говорим за Кипър. Грешките винаги ще има. Никой не може да предвиди как ще расте в Европа кризата на американската криза от 7-та година, но може да правят по-различни спасителни мерки в Кипър в 10-та година, не да чака 13-та година да решат. Но за България мисля, че не е късно да видим един министър на финансите, един министър на икономия с повече фантазия, да може да мисля, че когато има една добра макроекономическа картина, може да оберне страната като един център на финансите, център за услуги и така нататък, за да можеш да дойдат капитали от чужбина и това реално ще има ефект на всичките сектори в икономия. Това не е нещо ново. Грубо казано, да се възползваме до някаква степен от ситуацията и на наши съседки, така че със своите добри макроекономически данни да привлечем действително интереса на големи вложители, да стане така, да се получим и от плюсовете, и от минусите на нашите съседи. Аз много ви благодаря за този разговор и отново ще ви поканим да ни гостувате, когато има развитие темата. Коментар на Христос Морутис за финансовата криза в Кипър и нейното отражение върху страните от региона. Сега